Vyzvali, vyhledám začat trošku, samotného zničíš fotoaparátu. Ама това вика не е на organized part. Викам ти колко си тя за organized part ще си правя. Това сигурно на псимачки. На това? На псимачки. О, майко. Художничка. А какво е това нещо? Това се бои. Аз се боя, защо така си ги държиш с нея бои? Какво е, върху какво си ги поставила? Палитра. А това, което взимаш от боите? Четка. Ти познаваш ли някой голям художник? Не.